В новата рубрика на Папараци звезда под прикритие любимците на България се подлагат на поредица експерименти, свързани с живота и професията на обикновените хора. Няма да повярвате колко секси може да бъде една медицинска сестра. Представям ви Златка Димитрова и предизвикателството, на което я подложи Ива Атанасов. Здравейте! Днес в Звезда под прикритие наш герой ще бъде Златка Димитрова. Предизвикала е самия да стане медицинска сестра, защото това е една нейна детска несбъдната мечта. Тук съм в една от столичните болници и я очаквам да дойде всеки момент. Златка Димитрова е една от най-изкусителните дами в България. След като е избрана за Мис Плеймейт през 2009, тя не просто разпръсква хармония чари сексапил, а създава приятно усещане на хората около нея. Амбициозна и упорита, Златка не се спира пред нищо, за да осъществи целите си. И мечтите й станаха факт, защото благотворителната й фондация вече работи. Сега красавицата се занимава с това, с което винаги е искала и го прави от сърце. Здрасти! Здрасти, Злати! Много ми е приятно, че прие това предизвикателство и се надявам, че ще сбъднем детската ти мечта днес, да станеш медицинска сестра. По-точно лекар. Добре, лекар. И медицинска сестра става, добре. Доста трябва да получиш май за лекар. За лекар. То трябва. То така лесно нищо няма да днес ще бъдат първите ти уроци. Добре. Така че трябва да се задоволиш с медицинска сестра. Добре. Готова ли си? Да. Айде. Злати, какво ще кажеш? Цветът не е мой, първо. Защо? Чакай сега. Цветът не е мой, аз обичам бяло. Не си ли чувала, че пациентите се депресират от бялото? Те затова са измислили хората малко по-различни свежи цветове. Да. Мисля, че трябва да го облечеш. Сега не знам дали е твой размер, но да, точно. Точно. Важно на гърдите дали ще стане. Супер! Така, чувстваш ли се секси? Ами, можеше едно коланче, примерно, и така да пристегнем. Искаш едно селфи да си направим така, Златка, като медицинска сестра? Обаче ми липсва един аксесуар. Какъв? Химикалка? Слушалки оправяй се. Значи, ето вратата. Първият ти работен ден. Аз съм комуникативна. Мисля, че ще се оправиш. Да, айде. Приятно прекарване! Моля медицинска сестра Димитрова да се яви в спешния кабинет. Ще повторя отново. Моля медицинска сестра Златка Димитрова да се яви в спешния кабинет. Търсиме сега спешния кабинет. За слушалки май. Не мога да намеря този спешен кабинет, бе, къде се намира? Извинявайте, само да ви спитам, тъй като съм първи ден на работа, къде се намира спешния кабинет тук? Тук в коридора и в Спешна помощ. Намерихме го. Извинявайте, тъй като ми е първи работен ден, може ли едни слушалки да ми предоставите да си допълня костюма? Ами, аз съм навсякъде. Много ви отиват на тази. Да, благодаря. А вие тук в спешното ли работите? Старша. Отива ли ми униформата? Ако искате, заповядайте, ще ви научим. Сега... Миленка, помниш ли си как служат с едни нови слушалки? Аз мога да бия инжекции, наистина, и мога да меря кръвно. Yes, I speak Italian. I want to see a doctor. Which one? I don't know, she's short. She's short, huh? Yeah. Oh, glasses. Някаква ниска медицинска сестра с очила искала да я види. Why you want to see her? I came here last week on Friday. Той дошъл предната седмица петък за нещо си. There's one medicine За един медикамент иска да пита. Тук и за преводач може да ме вземете, освен за медицинска сестра. Не. Трябва и така. Искам и така, нали така? И направо изкарвам и почвам. Добре, айде. Добре. Приятно, аз съм инженер Антонова. Аз съм Злати, много ми е приятно. Аз съм по безопасност и здраве при работа. Аз съм за първи ден съм на работа и трябва да ме запознаете. Начален инструктаж. Добре. Имена Златка. Златка Димитрова. Медицинска сестра, стаж първи ден.
Сте ме виждали друга униформа си това. В каква униформа от друга сте ме виждали? Това е селената, по-скъпна. Не като медицинска. Добре. Най-важното неща при нас е след като дойде човека, ние да го въведем в нашата структура, трябва да правим хигиена на ръцете, тези абсолютно задължително. Да, с хигиената до лаките майче трябва да се мие. Не, това е само за оперативно. За оперативно, добре. Така, това е схемата на разпределението по етажите на сградата. От тук има примерно рутинно посещение. Добър ден, аз съм сестра Димитрова. Ама какво? Аз съм Димитрова. Също така, да. Как сте, господин Петров? Мога ли да ви бъда полезен с нещо? Удобно ли ви? Желаете да ви помогна? Имате ли нужда от съдействие? Имате ли нужда от нещо? Повикайте ми в системата. Това е рутинното поведение за етика на всички специалисти по здравни грижи. Благодаря. Ако имате някакви въпроси, винаги може допълнително да бъдете. Добре, много ви благодаря. Всичко най-добро. Успешно пребиваване. Благодаря. Работване в колектива. Благодаря. Имам слушалки, вече трябва да взема някой да прослушам. Как е? То тук младеж, където е седнал. Добър ден, вие добре ли сте? Вече преоблечена, инструктирана и най-важното се слушалки като в спешно отделение, Златка вдъхновено започна да изпълнява задълженията си на медицинска сестра. Как се справи тя по време на дежурството си в болницата, ще ви покажем в следващия епизод на Папараци.